Връщаме отново към този текст. 1 Йоаново, 5 глава, 4 стих. Всичко, което е роден от Бога, побеждава света. Добре, разбрахме. Всичко, което е родено от Бога, побеждава света. Как става това? Как се побеждава света? Как се побеждава плътта, страстта на плътта? Как се побеждава пожеланието на очите? Как се побеждава щеславието на живота? Как се побеждава лукавството в този свят? Как се побеждава измамата на дявола в този свят? Как се побеждава, кажи ми, безпаричие? Как се побеждава болестта? Как се побеждава объркване? Как се побеждава проблеми? Как се побеждават невъзможните ситуации? Продължаваме. И тази победа, и тази е победата, която е победила света, нашата вяра. Толкова семпло. И тази е победата, която е победила света, нашата вяра. Това ми казва, че характерното за хора, които са родени от Бога, които са повярвали в помазаника Господ Исус Христос, родени от Бога, характерното за тях, характерното за тази победа над света е тази. Нашата вяра. Искаш ли да победиш света? Искаш ли да имаш победа днес? Искаш ли да имаш победа утре? Искаш ли винаги да имаш победа? Нашата вяра е победата. Къде идва вяра? Римляни 10:17 ни каза, вяра идва от слушане и слушането на Христовото Слово. И затова като слушаш тези проповеди и поучения, придобиваш още вяра. Защото там в Римляни 10:17 в гръцки смисълът е, който непрекъснато и продължително слуша. То се е едно от човека да каже, аз ядох вчера и затова няма да ям днес. Или ядох миналия месец и затова няма нужда да ям този месец. Ние знаем, че това би звучило глупово, неразумно. Но има хора, които мислят, че аз съм чувал Божието Слово веднъж, чувал съм една проповед, чел съм Библията, чел съм книга за Библията и това ми стига. Човек е дух и духовно се храни с Божието Слово. Ако постоянно не слушаме Божието Слово от помазани, пратени от Бога учители с правилния дух, духът на човека почва да изпитва глад, започва да се смали в капацитета си и в силата си и в това, което може да прави. Както когато човек се огладнява, когато човек се огладнява, почват всичките системи в тялото да издават сигнали, че нещо не е наред. И цялото почва да търси от различните места в самото тяло, как може да се храни, как може да има енергия да се функционира. Клетките в човека, за да имат енергия, почва да търсят различни начини как да произвеждат енергия. И в определено време, когато няма храна и няма вода, има разпад и идва смърт. По същия начин е, когато човек не се храни с Божието Слово. И храненето с Божието Слово идва чрез слушането на Божието Слово. Четенето на Божието Слово на глас. Размишляване относно Божието Слово. Какво означава това за мен? Как се прилага това практично в моя живот? Как мога наистина, като вярваш човек роден от Бога, да побеждава света? Как може наистина да прилагам вяра? Защото която е победила света, нашата вяра. Откъде идва нашата вяра? Вяра идва от слушане и слушането на Божието Слово. И можем да видим от Еврея 11 глава 6 стих, че без вяра не е възможно човек да угоди Богу. Защото всеки, който идва при Бога, трябва да вярва, че Той е. И че Той възнаграждава тези, които усърдно го търсят. Всеки, който идва при Бог, трябва да вярва, че Той е. Че Той е какво? Че Той е това, което казва, че е в Словото Му. Че Той е нашия Спасител. Че Той е наш Изцелител. Че Той е наш Избавител. Че Той е този, който ще ни помогне. Че Той е този, който ще снабди всяко желание и всяка нужда според Неговото богатство в славата. Че Той е този, който ще прибави към нашия живот. Той е този, който ще ни направи да сме глава, а не опашка. Че Той е този, който ни е дал победата. Че Той е този, който винаги ни избави, винаги ни води в триумфалното шествие. Без значение какво предизвикателство или проблем човек може да има пред себе си.
благословението и благоволението на Бога върху нас, което Той ни е обещал, че Той е нашия благословител. И това човек да има благословение и благоволение от Бога не означава, че няма предизвикателства, но означава, че благословението и благоволението на Бога дава на този човек сила да владее над обстоятелства. Това мен ми звучи като това да побеждава света. Благословението на Бога е свръхестествено упълномощаване на човек да просперира, да стига до най-високата възможна степен в нещо, което желая. Е силата, свръхестествена сила от Бога. Човек да просперира, човек да напредва, човек да е отличен, човек да е винаги отгоре, а не отдолу. А благоволението на Бога е способността на Бога, който отваря възможности за благословението на Бога да работят. Благоволението и благословението на Бога работят заедно. И Евреи 11:6 ни казва, че който идва при Бог, трябва да вярва, че Той е това, което е казал. Че Той ще направи това, което е казал, ще направи. И трябва да вярва, че Той възнаграждава тези, които усърдно го търсят. Бог е възнаградител. Трябва да вярва, че Бог е и че Той е това, което е казал и че Той е възнаградител. Така че в основата на вярата ни е разбирането, че Бог е възнаградител. Бог е възнаградител. Когато имаш вяра или мислиш за вяра, в тебе идва ли мисълта, че Бог възнаграждава тази вяра? Че това угажда на Бога? И това, което му угажда, той възнаграждава съответно? Бог беше казал на Авраам: аз съм твоята извънредна голяма компенсация. В еврит думата компенсация означава заплата. Бог каза на Авраам: аз съм твоята голяма извънредна заплата. Извънредна. Какво означава извънредна заплата? Бог да каже: аз съм твоята извънредна голяма заплата. Хора, които го познават, които го почитат, които имат неговата агенда, които имат неговия план, които желаят да разширят неговото царство. Бог възнаграждава хора, които са верни в малкото, което им е дал. С повече и повече и повече и повече. С цел да издига хора, да са високо над наците, да побеждават света. Бог е възнаградител. И този, който е роден от Бога, побеждава света. Това означава, приемаш наградата от Бога. Извънредна голяма компенсация. Помисли малко за твоята заплата или твоите доходи, или печалбата от твоя бизнес. Представи си какво за тебе би означавал извънредна голяма заплата. Извънредна голяма печалба. Извънредна голямо възнаграждение в твоите начинания. Бог е повече. Той може да направи много повече, отколкото искаме или мислим. И Той желае. Защото Исус каза: който хлопа, ще му се отвори. Който иска, ще му се даде. Който търси, ще намери. И виждаме тук, че Бог казва: без вяра не е възможно да угаждаме на Него. Виждаме, че вярата, това е победата, която побеждава света. Виждаме това, че в основата на вярата ни е приемането на истината, че Бог е всичко, което е казал, че е към нас. Че Той ще направи всичко, което е казал, ще направи. И че Той е нашия възнаградител. Така че всеки път, когато слушаш Словото, както сега, всеки път, когато четеш Библията на глас, или всеки път, като размишляваш върху истините относно Божието Слово, защото това е начина, по който се произвежда вярата, трябва да има вълнение и радост в тебе, че получавам възнаграждение от Бога, от Бога, от Бога, в духът ми и в естествения свят. Защото вярата е победата, която побеждава света. Помага на човек да живее над системата на света. Въпреки, че това за физическите сетива или за очите на човек или за мисленето на нормалния човек, това е невъзможно. Как е да живееш над системата? Как е да живееш дните на небето, на земята? Как е възможно да живееш над наците на света? Как е възможно да имаш извънредна голяма заплата или компенсация или възнаграждение от Бога? Това, което е невъзможно за човеците, е възможно за Бога. Всичко е възможно не за всеки, но за този, който вярва. Което означава, вярата е задължително условие, за да живее човек в победата и да угажда на Бога. Добре, как идва вяра? Чрез слушане. Продължително слушане на Божието Слово и размишление в Словото до такава степен, че се ражда вяра в човека. В Евреи 4 глава се пише, че Словото, което беше проповядвано, не беше от полза за някои хора, защото не го смесваха с вяра. Това, което слушаш или слушате сега, би трябва да можете да го смесате с вяра, за да има полза. Бог
ми е давал слова, ми е давал думи, ми е давал поучения с цел да ги освободя, хората да ги чуят и да бъдат изцелени. Хората да ги чуят и да бъдат благословени. Хората да ги чуят и да просперират. Хората да ги чуят и да напредват. Хората да ги чуят и да бъдат спасени. Хората да ги чуят и да бъдат освободени. Точно сега в името на Исус. Но то става чрез вяра. Да кажеш, че да, вярвам, че Бог е. Да, вярвам, че Той ми възнаграждава за това, че слушам Неговото Слово. И не само това, но решавам да бъда изпълнител на това Слово. И Бог ме благославя. Така че виждаме, че вяра е условие. И в света, в който живеем днес, вяра е рядко нещо. Даже самия Исус каза, че си човешки син, като се върне на земята, ще намери ли вяра? Ако си човек, който четеш Божието Слово, размишляваш всеки ден, получаваш вяра, с който да живееш всеки ден, ти си изключително рядък човек. Ти си много благословен. И си победител над света. И получаваш още победа над света. И колкото повече продължаваш в истината на Божието Слово с чисто и искрено сърце пред Бога, толкова по-голяма ще е твоята победа. Толкова по-голяма ще е проявлението, ще е проявлението на Бога в твоя личен живот и във всичко, което е свързано с тебе. Така виждаме, че вяра като условие. Но ако Бог изисква ние да имаме вяра, когато не ни е дал средства, чрез който да придобием вяра, или не ни е дал възможност да имаме вяра, тогава имаме право да предизвикваме Бога или имаме право да сложим под въпрос Неговата справедливост. Как е възможно Бог да иска вяра и каза, че ще победим света и негативните неща в света и ще живеем ни на небето, на земята, ще живеем Неговия живот, ако не ни е дал средствата, чрез който да го направим? Ами, Бог не е несправедлив. Бива така, че Бог е светлина, в Него няма никаква тъмнина, в Него няма никакво зло. Бог е добър, милостив, жалостив, дълготърпелив. Исус обикаляше и вършеше добро. Бог е добър. Добрият Бог. И дявол е лош. Лошият дявол. Това е благовестието накратко. Бог е добрият Бог, който спасява хора, чрез Исуса Христа. И дявол е лошият дявол, който идва да погубва, да открадне и да закова. Но, ако Бог е сложил в ръцете ни средства, чрез което можем да придобием вяра, отговорността е наш. Дали имаме вяра или не. И той идва чрез слушане и слушането на Божието Слово,